Който и каквото и да ви обяснява, нали, че сме зле, повярвайте, не сме зле. Средният доход за София, поне към момента, е може би над 5000 лева за семейство. Кой е най-големия кредит, за който сте действали в Дилариус? Най-големия кредит, за който аз лично съм помагал, беше за 2 милиона и половина лева, като вноската беше 10 000 лева на месец и имота наистина беше уникален. Самият човек, който си го купи, също и имаше много добри финансови показатели, защото банка да ти позволи вноска от 10 000 лева на месец означава, че ти наистина си много добре финансово. Странното е, че всъщност цените на имотите, особено в София, постоянно се покачват. Всяка година ще имаме нови и нови рекорди. Хубавото е, че доходите също много растат. Който и каквото и да ви обяснява, нали, че сме зле, повярвайте, не сме зле. Значи доходите растат много. Средният доход за София, поне към момента, е може би над 5000 лева за семейство.